на всички. Това е един подкаст само с звук между мен и един човек, който ще се представи сега за вас. Темата е много актуална, тематична за нашата среща и за нашата група. Темата е свързана с хипотироидизма и ще се върнем още през 1931 година, когато Брода Барнс е извел някои изводи, когато още е нямало лабораторна работа. Така че имам голямото удоволствие да ви представя Марин Железов и той ще се представи кой е. Ами, доктор съм, а той не е толкова важно. По-важното е по-скоро, че съм пациент с хипотироидизъм и той нещо го открих много късно. На много късна възраст, много години след като съм завършил медицина и го открих благодарение на тебе, поради едно щастливо стечение на обстоятелствата, че публикувах една моя научна статия в една група във Фейсбук и ти ме добави тогава във Фейсбук и няколко години бяхме приятели без да си пишем. И напълно случайно ме прати линк към групата на Repeat и там се зачитах и си казвам, чакай малко, значи това е хипотироидизъм. Макар и не толкова тежък, колкото сме го учили в университета. Късна сега тук точно да те питам, какво точно се учи за тази, как да кажа, диагноза, която е с епидемичен характер, защото реално тя тук последните години, така мога да кажа много години, тя си е абсолютна епидемия, която е обаче от тези неразкритите епидемии, те, които остават малко в сянка и тези, които, как да кажа, тя е една такава епидемия, едно заболяване, което то засяга всеки аспект на нашето съществуване със сигурност. Просто кажи ми какво горе-долу, доколко е засегната тя, когато се учи медицина? Много е засегната. Проблема е следния, че се дискутира едва вече, когато случай е много тежък. Ако имаш едно растение, вече като му окапят всичките листа и изгни, нали, и стане кафяво и чак тогава, чакай, значи имаш болест. Но когато половината листа са кафяви и е клюмнало, нищо ти няма. Нали. Идеални са ти изследвания, нищо ти няма. Яш по-малко, спортувай повече, ето ти някакви билки да се успокоиш, нали, прави повече релаксация, нищо ти няма. Проблема е, че не се диагностицират, не би ги казал леките случаи, защото те не са леки, но не са диагностицират случаи. Да, сега тук ще те прекъсна, защото в крайна сметка тя тежестта и разпространението на това заболяване, те се влошават с всяко следващо поколение. Така е, но трябва наистина да се разпадаш, за да ти диагностира с хипотироидизъм. И да не цитирам колеги, но хора с двуцифрено ТСХ пак им казват, не, това не е хипотироидизъм, вероятно ядеш прекалено много. Нали? Хора с всички симптоми на хипотироидизма, с задръжката на течност, микседема, диабет, вече развили високо кръвно, тревожности, естрогенна доминантност и лекуват всеки един от тези симптоми, но им казват, ти нямаш хипотироидизъм. Значи тук това, което аз искам така много за кратко да вметна е, че ето ти сам зачекна темата, в крайна сметка никой не лекува първичния проблем, разбира се, лекува със следствията, които нанася хипотироидизма, но в крайна сметка хипотироидизма е едно такова заболяване, където то десетилетията удря. Най-голямата щета идва след много години, след като вече щитовидната жлеза почва да функционира все по-бавно и все по-бавно. Обаче тук има нещо, което искам да се спра, за да може да кажем, всъщност, аз съм си направила един списък с симптоми, който за хората всъщност те не отдават огромно значение и не могат да ги свържат помежду им, а в крайна сметка тези симптоми са много голям маркер. И те са, ще ги изредя така набързо и който се припознае и оттам насетне си остава за него да си търси нещата. Започваме с първия много сериозен симптом. Това е микседема, който е безкрайно подценен. Тази задръжка на вода изобщо като цяло, това удебеляване на кожата и такива очички с цепки, това е маркер номер 1. Нека само да се включа тук.
подреждах наскоро вкъщи и си открих бележниците от училище, от първи клас. И си гледам снимките от първи клас и подутото лице и гушата, без да се с наднормено тегло още. Той микседем е още от тогава. Той не е бил случайен, той е бил следствие на това, че жлезата е работила много бавно. Да. И много е важно тук да ги обвържем всички тези симптоми, защото хората не им отдават никакво значение, а всъщност те наистина се дължат на това. Това е дрезгавия глас, умората, косопада, абсолютно, това, че не можеш да се изпотяваш, намалено изпотяване. После отделно ще засегнем менталните изменения. Има едни много такива рядки, как да кажа, едни симптоми, една клинична картина, която също много рядко се отразява, че от това и това е артралгия, такива болки по ставите ни, които не са адресирани нито към артрит, нито към друг процес, такъв автоимунен. И едно друго усещане за пълзение, за бодежи, за парене, парестезия. Такова усещаш се едно нещо талази. Тя сухата кожа, вече всички я знаят, тези чести инфекции, кандиди, връзката между щитовидната жлеза и половите хормони. Нали? Една от огромните причини, основни за безплодието, това е хипотироидизма. И при двата пола. Проблеми с хормоните са хипотироидизъм до изключване на противното. Абсолютно. Аз бих сложил запушения нос без откриване на алергия. Това е много важен симптом, да. Важно, защото когато стигнем, нали, вече там да си говорим за това, че когато има изход от хипофункцията и 90% от всички симптоми те изчезват, когато се коригира тази хипофункция от само себе си, никой не му се вярва, но е факт. Много хора не си дават сметка, че ендометриоза, естрогенова доминация, такива кистозни образования, фибрози в гърдите при жените и ред други неща. Те не, че мъжете са пощадени от естрогена, не са ни най-малко. Това всичко се дължи на ниската щитовидна жлеза. Да. Което е много важно да започнем, защото много е важно хората да ги изслушва някой, всъщност горе-долу, като ти вият ТСХ-то и никой не те изслушва. И затова сега ще върна през 1931 година, когато Брода Барнс е извел своя извод и е написал своя фундаментален труд за хипотироидизма, който в крайна сметка признаци на висок метаболизъм е нещо, което е доста по-важно от лабораторната работа. И сега ще питам за всички тези симптоми, които изредихме. И кога... Аз много добре си спомням момента, в който ти отиде да дадеш кръв и отиде на ендокринолог и ти каза, че нали, жлезата ти работи перфектно. Аз отидах, защото бях с 35,1 температура от години. И това се замислих, че нещо не е наред и че не мога да свалям килограми. Независимо, след като 5 дни не ядох и не свалих килограми, няма логика в това нещо. Викаш, нали? Не е много нормално. Значи нещо не е наред, нали, в този момент. Да, затова искам да те питам, защото връщайки се назад, тези открития, които е направил Брода Барнс, са такива, че в крайна сметка показват, че кръвните изследвания не отразяват нивото на тироидни хормони в клетката при всички положения. Най-хипотироидният човек, който познавам, един много близък мой приятел и колега, той просто може да го диагностицираш от 200 км. Той има идеални щитовидни изследвания. Не просто идеални, ами човек, който се лекува, би искал да има такива изследвания. Естествено, като му пуснеш обратния Т3, нещата много, много по-различно изглеждат. Тоест, той няма активен хормон, макар че стандартните му изследвания да са супер наред. А никой не пуска обратен Т3, да ни каже, че не са го чували докторите и половината ендокринолози. Реверсивният Т3 е много важен маркер за това какво всъщност се случва и точно колко хормони имаш в клетката. Но това, което искам да те питам, че прочете му изследванията и какво забеляза в него симптоматично? Той си има всичките симптоми. Много голямо наднормено тегло от дете, косопат, нали,
тревожност. Ние не говорихме за психичните симптоми, които според Да. мен са, което карат хората да търсят помощ, защото са по-мъчителни от физическите. Но класиката е, нали, първо хората, че имат мозъчна мъгла, може би цял живот, или ги мързи необяснено, или нямат просто енергия и се измарят, особено след обеда. След това, което става е, тъй като надбъбречните жлези започват да свръхкомпенсират, защото стресовите хормони могат до някъде да компенсират липсата на щитовидни, и хората почват да помпат кортизол и адреналин. И от това нещо те стават много напрегнати и изнервени, не могат да спят и се будят вечер, не могат да заспиват, изобщо Сега тук ще прекъсна за една много важна вметка, която искам да я кажа, защото всички в групата знаете, че температурата е маркер, по който можеш да се самодиагностицираш частично обаче, защото има моменти, в които температурата е опорочена от този излив на адреналин и тя е псевдовисока. Да, Реално, стресовите ти хормони си вдигат температурата. точно така, да, много И важна свалят вметка. ТСХ-то, това е другото. Свалят ТСХ-то и на изследвания, ако само гледаш ТСХ и температура, си супер, нищо ти не. Дори пулсът ти ще вдигнат. Нали? Точно така. Който също ниския пулс е много характерно. Това е брадикардия. Те всички с нисък пулс, такива, които живеят с системен пулс от 50 и нещо, 60, живеят, нали, с мисълта, че са изключително така в много добра форма, реално те живеят в системна хипофункция и после, като ги пуснат стресовите хормони, всички знаем какво става. Значи, виждал съм хора, които са свръхспортисти с невероятна физика и са с тежка хипофункция. И те са постоянно изнервени и гневни, защото все още компенсират. Все още компенсират стресови хормони и са млади. И като мине малко време и се изтощят надбъбречните жлези, естествено проучванията показват, че такова нещо като надбъбречна умора няма. Щом проучванията показват... две серии. Бъбречната умора... Щом проучванията показват, че няма такова нещо, значи със сигурност има, и като им се изчерпат надбъбречните жлези и след на 30 години влязат в бърнаут и им падна стресовите хормони, ставаш нито с достатъчно щитовидни, нито с стресови и изведнъж ставаш дебел. Нали? Да. И се разпадаш. Всичко се разпада. От един миг штракаш с пръсти и всичко се разпада. Ставаш малко броколи, но ще се върна пак. Каква е връзката между хипотироидизма, тревожността, депресията, паническите атаки? Това е изключителен маркер за ниска щитовидна жлеза, са паническите атаки. Повечето от, той му викат, нали, малка психиатрия, повечето от депресиите и тревожности и панически атаки са хипофункция или нещо свързано с хипофункцията, като медна токсичност и така нататък. Но което, нали, става е, имаш ниски щитовидни хормони, свръхкомпенсираш надбъбречните и тогава хората развиват генерализираната тревожност. Те просто не могат, гадно им е, тревожно им е, без причина. Не могат да спят, което още повече влошава умствената им функция. Добре, тия хора как да се мотивират да направят промени в начина си на живот, когато като отидат на лекар и той им казва, че каквито и промени да инициират, каквото и да направят, те изследванията му са в норма. Те отиват на психолог, който почва да им приказва за живота и за детството, което е това е като да пръскаш лайно с пудра захар, дето викам, или с парфюм да замазиш положението. Няма никаква логика това нещо. Има и по-страшно. Отделно на психолог, те отиват и на психиатър, нали, това да не го прескачаме, защото на мен темата с антидепресантите и с бензодиазепините ми е много болна. Да, и им дават медикаменти, които влошават хипофункцията. Понякога замазват положението, в повечето случаи влошават положението и още повече вдигат естрогеновата доминантност. И особено мъжете много силно ги ударят и просто, нали, виждал съм, за съжаление, как много добре изглеждащи функционални мъже се превръщат в тревожни чичковци от тези медикаменти за кратко време. Нали? И това е много страшно, защото се лекува симптома по начин, по който се влошава корена на заболяването. Това е все едно, както викам, ако имаш хлебарка в къщата, да убиеш хлебарката, като изгориш къщата. Да. Ма няма хлебарка. Ето, махнахме хлебарката. Всичко има странични ефекти. Ко се оплакваш?
Не, виж, аз за това те питам, защото в крайна сметка тия хора, огромна част от тях имат и една така мозъчна мъгла, която те не могат да функционират изобщо добре в ежедневието, защото те се чувстват постоянно отчаяни, чувстват, че са провалени, те са с една такава негативна нагласа общо към живота. Как да кажа, има едно черногледство, огромна част от тях развиват хипохондрия. И те как да се справят тия хора, как да тръгнат да се справят, защото те вече почват да изпадат със самосъжаление. Аз съм виждала много хора с хипотироидизъм, които вече самосъжалението се превръща в един такъв гняв и едно усещане за безсилие, които в крайна сметка как да се справят с тия хора според тебе, какво да направим ние като общество и като хора, които поднасяме някаква информация, когато отиваш в крайна сметка, нали, тръгваш по нормалния ред. Отиваш при джипито, то те праща по тук, по там симптоматично и тия хора, огромна част от тях, никога не могат да стигнат до корена на проблема. Не могат, не. Аз като имах постоянно полусиране в ушите, което е точно от стресовите хормони, това е преди много години. Бил съм втори, трети курс студент. И не знам от какво се случва, от нищото, просто цял ден ти кютка сърцето и ти пулсират ушите. Към сега, нали? Според мен това се случва от свръхвисок серотонин, който също е свързан с хипофункцията. И тръгваш по доктори, невролози, работи, никой няма никаква идея и им обяснявам на хората симптомите, те почват да ме се карат, сега на изпит ли съм, че ме изпитваш, нали? Не им се занимава на хората, всеки на парче. Какво може да направим? Хората като тръгнат по стандартния ред, попадат на лекари, които не са обучени, че хипотироидизма е толкова често разпространен и не трябва да си най-тежкия пример, който се дава в учебника, за да бъдеш диагностиран с хипотироидизъм. За да те диагностира с хипотироидизъм, трябва вече наистина да се разпадаш. Трябва да си хората по учебниците. Това е абсурдно е. И което може да се направи, да се подобри образованието, нали, на лекарите, за да могат да знаят за това нещо. И за щастие имам принос, нали, за това. Аз преподавам, имам много студенти, имам много бивши студенти, имам приятели, колеги, включително много лични лекари. И тъй като поради това причина взехме решение с теб да направим тая поредица от подкасти, защото все някой от хората, които нас слушат, все някой ще стигне до част от тия лекари. И така смятам, че обществото все може да се събуди, защото в крайна сметка, когато търсиш първопричината за своето, как да кажа, за своето състояние, ти вече не търсиш някакъв генерален пробив в медицината, ми търсиш някой, който да може да те изслуша. То е старо знание, което просто е забравено и не му се обръща внимание. Защо е забравено според теб? Медицината е, нали, да почнем с по-просто обяснение, медицината е много голяма и сложна, няма време да се научи всичко и нещо толкова важно и фундаментално, чисто по случайен принцип може да се изпусне. Сега второто нещо, разбира се, е, нали, че хипотироидизма е корен на страшно много заболявания, които как да кажем, носят приход, ако ги лекуваме симптоматично. И с сравнително ефтиното... Всички пациенти стават хронични, бе. Сравнително ефтино се лекува хипотироидизма и за кратко време можеш да излекуваш страшно много заболявания, които, ако не лекуваш хипотироидизма, могат тия хора с години и десетилетия да ги влачиш и да им лекуваш диабет, кръвно, антидепресанти да им даваш, хормонални терапии, операции да почнеш да им правиш, после разни кисти да им махаш, рак след това ще развият от естрогена на някаква възраст. Задължително ще са потрошени. Тоест хипотироидизма няма, не знам дали някой, нали, го е мислил, може и да го е мислил, може да не го е мислил, но със сигурност няма интерес хипотироидизма да се лекува като корен на всичките тези неща. Но което иска да кажа е, че, нали, в групата има лични лекари, които от мен са научили за това, и млади хора. И като видиш как почват да прилагат тези неща в практиката си, те имат, нали, голям обем работа. Те виждат хиляди хора всяка година.
Да. И като видиш как почват ефективно да диагностицират и да насочват хората по правилния ред, нещата се случват. Има назад във времето един доктор Сонкин, който аз много съм го чела. Той е пионер такъв в лечението на хипотироидизма и нарича, всъщност даже тогава го е наричал симптоматичен нисък метаболизъм. Интересно. Много интересно. Той казва така, кръвните изследвания показват нормални щитовидни хормони, но все пак пациентите имат клинични симптоми и микседем. И той е стигнал до един много сериозен извод, който е свързан с базалната метаболитна скорост. Един тест, който измерва скоростта на обмяна на веществата, като какво прави? Той проследява консумацията на кислород за определен човек. Нали? Хората са различни килограми, ръст, пол, възраст, така нататък. И недвусмислено е доказал, че хипотироидизма води до забавяне на метаболизма категорично. Той механизма е много прост, защото митохондриите почват да функционират абсолютно неправилно, тъй като има какво? Дефицит на енергия. И много интересно, аз после ще го изпратя това нещо да го видиш. Всъщност след включването на щитовидни хормони, този базалната метаболитна скорост се увеличава до 35%. Това е нещото, което забелязвам в много хора, включително и в себе си, разбира се, преди години. Как с редукция на теглото такава много малка, да речем 2-3-4 кг, това нищо не е, нали, да загубиш. Не е някаква тежка загуба на тегло, обаче този микседем, той спада. Да. Защото ти се увеличава енергията на клетъчно ниво. И сега тук има нещо друго, което искам да те питам. Има един много сериозен маркер, който аз много истински от сърце, така се възмущавам, че го лекуват с статини. Или ми твоя възглед за холестерола като маркер за хипотироидизъм? Защото той в началото на 20 век е много голям маркер и в един момент спира да е маркер. В момента дори мейнстрим докторите знаят, че холестерола като рисков фактор е, може би, тъшак. Нали? Дори обикновените доктори, които най-обикновените си представи NPC-та в медицината, дори те вече знаят, че холестерола като рисков фактор за сърдечно-съдови заболявания вероятно не е. Поне като първопричина. И каква ще е първопричината? За това, което причинява високия холестерол, е евентуално причината за повишения риск от сърдечно-съдови заболявания. И сега тук идва въпроса, кое повишава холестерола, като изключим някои наследствени дефекти. Нали? Има такива семейства, при които имат естествено висок холестерол, но това са редки случаи. Това са изключителни изключения. Да, но при масовия човек, кой повишава холестерол? Ето, в моя случай, моят холестерол беше стигнал до 15, общия холестерол. Нали, това нещо е 3 пъти над нормата. Нали, това е драматично, който лекар ми го видиш това нещо, нали, почва да крещи. За 500 в джоба. Почва да крещи, да вика как може, каквото и нещо, нали, и що холестерол ми е 15. Не знам, що ми е 15, имаш наследственост, не, нямам, нали, що ми е 15 холестерола. Ами, като си с хипотироидизъм, за да компенсираш, както казахме, ниските нива на щитовидни хормони, почваш да помпиш стресови хормони. Само, че тия стресови хормони до 40 пъти повече произвеждаш повече някои от стресовите хормони, ги произвеждаш до 40 пъти повече от човек, който няма хипотироидизъм. И от какво ги произвеждаш тия стресови хормони? Произвеждаш ги от холестерол и ги произвеждаш от някои други хормони, които са много важни, например прогестерон. И имаш един шънт в надбъбрека, се получава един шънт, че вместо да произвеждаш прогестерон, например, който е цял отделен подкаст може да посветим. Естествено, не имаме план. Да почваш да правиш стресови хормони. И компенсаторно организма вдига нивата на холестерола в кръвта, за да имаш повече наличен материал за производството на всичките тези хормони. Тоест, в случая повишение холестерол е следствие на хипотироидизъм. Да, това е компенсаторен механизъм. И което сега, нали, кажа, че холестерол увреждал и така нататък, ами самия хипотироидизъм
Има достатъчно изяснение механизми, по които уврежда съдовете и води до повишаване на сърдечно-съдовия риск, нали, повишава естрогена и т.н. Влошава се ендотелната функция. И идеята е да лекуваме първопричината. Аз като почнах терапия наскоро, нали, както знаеш, започнах терапия с щитовидни хормони, от 15 холестерола ми падна на 3. В момента е идеална среда, може да го кажем. И не само общия, всичките ми холестероли са, нали, лоши, се нормализираха до една много хубава стойност. Просто вече нямам нужда от повишена наличност в кръвта, тъй като нямам нужда от свръхкомпенсация. Те тия дългосрочни усложнения, които ги приписват понякога на, как да кажа, на страничните неща, където ще удари тая хипофункция, включително сърдечни заболявания, високо кръвно, инсулт, както казахме, диабет. Алцхаймер. Алцхаймер, абсолютно, да, деменция, Алцхаймер. Те всички се дължат като тази епидемия от тези заболявания, защото в крайна сметка не е таргетирана първопричината. Като говорим за стари книги медицински, много наистина се струва да се обръща внимание на някои по-стари книги, тъй като има неща, които се знаят, но са изгубени, както ти спомена. И ето ти е много интересно нещо. Бащата на вътрешните болести, сър Уилям Ослер, той мисли, че формулира вътрешните болести като специалност и му изтеглихме учебника да четем. Учебника му е много голям, 1000 страници и се чете като съвременен учебник. Естествено липсват хапчетата, но структурата и текста, ако не ти каже, че това е стар учебник, на места се чете като съвременен учебник. Не е нещо архаично и старо. Нали, хората са били доста напреднали тогава, не са лекували с пиявици. Обаче, кое е интересно? Няма инфаркт, няма глава инфаркт. Няма такова нещо. Инфаркт е споменат в едно изречение, вметнато между другото, като рядко състояние. Казуистика. Запушване на коронарна артерия. Бащата на вътрешните болести не е видял инфаркт. И сега веднага надуват глас хората. Тогава средната продължителност на живота е била 50 години, хората не са живеели достатъчно дълго и е нямало инфаркти. И това не е вярно. Средната продължителност е била ниска, средната, защото 50% от хората са умирали до 5 годишна възраст. 45 някъде, нещо такова. И като осредниш, нали, всички деца, които са загивали поради инфекции малки, и всички хора, които са имали доста дълъг живот, който оцели, нали, детството, и се получава оттам тая ниска средна стойност. Аз съм чувал за мои прабаби, които са живеели по 100 години, аз не съм виждал 100 годишен пациент като лекар. Аз 100 годишен човек не познавам лично. Едно време, като проследявам рода, всички са по 95 нагоре. Какво става? Да, със сигурно. Тоест бащата на вътрешните болести не е виждал инфаркт. Сега има нещо друго, което става, нали? Имаме войни, имаме индустриална революция, има машини. Тия машини искат грижа, поддръжка. И са измислят един хубав лубрикант за машини, който се извлича от семена. Мисля, че първо от памука извличат олио от семена. И след това от соя, рапица и слънчогледови семки. Това също е така. Полиненаситените масни киселини също са, как да кажа, обект на една цяла огромна отделна серия. Заради публичните ми приказки против полиненаситените мазнини, имам, как да кажа, хора, които ме спъват професионалното развитие в момента. Да, бе, сигурна съм, ама виж сега, има нещо, което не трябва да се премълчава. И това, на първо място, мотивацията идва от личната история, защото, да речем, както ти, аз случайно намерих твоята хипофункция, моята си я намерих сама. Знаеш колко години ми трябваха за това? Не малко, да. Изобщо не е малко. Защото аз имах една такава много странна анамнеза с едно ТСХ, което беше 0,5 и те ти викат, то е перфектно. Супер си, нищо няма. Супер си, уникална си, значи това умората, тая обилна менструация. Спортувай повече.
Да. И имах всички целия букет. Всъщност обаче ТСХ-то е 0,5, нали се сещаш, нищо ти няма. Лекуват число, а не симптома на човека. Някакво число. Абсолютно. А лабораторията, знаеш как пише тия числа? В смисъл, слагат една маймуна на една люлка и маймуната и дават да сере и като литни, където удари някое число там на стената и така ги пишат. Или хвърлят зарчета и те ги пишат лабораториите резултатите. Ние сме носили, като студенти сме носили чиста вода от чешмата на лабораторията и те ни писаха кръв в урината като резултат. Затова тук е нашата, как да кажа, среща. Защото изключително важно е човек да се научи да се самонаблюдава и да не разчита толкова много на лабораторна работа, предвид, че ако имаш един огромен букет от симптоми, да речем какъвто съм имала аз имах безкрайен естроген, хиляди. Просто имах... че той естрогена е хубаво, бе, той е женския хормон, той е много е хубаво. Ти си здрава, истинска жена, фертилна. Фертилна, да. Имах по 30-40 такива фоликули, изобщо свръхфертилна бях. И като изключиме това, че е един разкошен хормон, като се върнем на оня списък с симптомите, да речем, ако те са 30, аз имах 25. Хубаво, те като покемони да ги събереш всичките трябва. Да. Да. Така че това, за което си говорим в крайна сметка, нали, за пуфата, там къде стигнахме, аз, между другото, искам да ти кажа, че аз водих този, как да кажа, диалог с един професор, докато учих в Станфорд, там в един курс. И човека не е съгласен с моята теория, но ми казваше, че дам много висока оценка, защото дръзваш да мислиш. Значи пуфата не е правена за ядене. Той олио е правено за разреждане на боя и смазване на машини. И нали, ти знаеш историята. Опитвали се да огояват животните. Аз я знам, ма ти я разкажи. Опитвали се да огояват животните. А пък ветеринарни книги да четеш е също много интересно, тъй като много болести са решени по животните. С болести, които ги има при човека, са излекувани отдавна при животните, защото агрикултурният сектор губи пари, ако са им болни животните. И то е на доктор Уолах, нали, големия принос ветеринар, който прилага от ветеринарната медицина готови решения върху хората. Но за него мога да говорим по-късно. Идеята е, че са се опитвали да огояват животните и са им давали кокосово масло, наситени мазнини и те вземат, че ослабват. Ето ние нямат интерес и някой се сеща, дава им полни наситените мазнини. То няма приръст. Къде да дойде той? Да, дава им олиото, нали? И от олиото стават супер дебели. И що стават дебели? Защото олиото, полни наситената мазнина, директно и индиректно по няколко механизма инхибира щитовидната жлеза, инхибира действието на щитовидните хормони. Нали? Всичко полиненаситено, дори витамина във високи дози, инхибира щитовидната функция. И какво става? Хората са яли животински мазнини, масло, наситени мазнини и в началото, времето, нали, началото на века изведнъж се сменя към полиненаситени мазнини, нали, които са почти всичките мазнини, които се консумират. И гледаме екстремна епидемия от хипотироидизъм, сърдечно-съдови заболявания и какво става? Инфаркта от рядка болест, спомената в едно изречение в учебник, който е 1000 плюс страници, преди 100 и колко години, в момента е номер 1 убиец. Нещо се е случило. Между другото, искам да ти кажа, че етиологията или причината за сърдечните пристъпи, тя много отдавна описана е за първи път в началото на 1910-12 година. Обаче в бележките, примерно, аз съм чела много задълбочено книгата на Брода Барнс, поне 4 пъти съм я чела. От обучението му в медицинския там колеж началото на 30-те години на 20 век, то няма данни за такива заболявания на коронарните артерии, или няма такива данни. Няма, да. В това време е било абсолютно незначителен проблем. До 1930 година, както казваш, че огромна част от смъртните случаи са причинени само от инфекции. Мен, което ме притеснява повече е епидемията от затлъстяване, която тръгва
може би много след олиото. Не може да обясним само с олиото затлъстяването и само с хипотироидизма, разбира се. защото реално към 80-те години, от 80-те години имаме страшно повишаване на затлъстяването насам. А пък олио е имало гадна храна, е имало бърза храна, е имало и тогава. И е нямало и дебели хора. И пак не чак толкова, нали, фастфуд тогава не е било нещо се случва, което експоненциално прави хората супер дебели от 1980 година. Някакъв токсин ли е в средата пуснат? Има нещо, което не мога да си го обясним и го търсим какво е. Защото казват, нали, много захар ядат. Яде се по-малко захар от тогава насам. Това е официални данни, но затлъстяването е по-голямо. Най-бързият начин да качиш тегло е да смесиш много високи мазнини с много високи захари. Това е без... Изобщо не подлежи на съмнение. Цикъла на Рандъл, като активираш и се уврежда метаболизма. Но мисълта ми е, че сладки неща с олио ги имало и тогава. И въпреки това, тази свръхепидемия от тежко затлъстяване се случва след като ги имаме тези неща. И затова си мисля, че трябва да търсим някакъв друг фактор, който още не съм го измислил какъв е. Със сигурност ще му дойде момента, в който ще го разчоплим и него. Сега тук ще задам едно друго нещо. Така един друг въпрос, който е много важен. И той е свързан с това, че пак ще се върна Брода Барс. Той смята, че диабета като едно хронично заболяване се дължи до огромна степен на хипотироидизма. Какви наблюдения имаш ти? Защото той твърди, че повтарящи се инфекции, нарушени функции на имунната система, хормоните, вътрешните органи на тия, които страдат от хипотироидизъм, водят до диабет. И, нали, разбира се, и ред други хронични заболявания. Да, това е със сигурност е така, защото като си в хипофункция не можеш да си използваш ефективно енергията. Това се случва. Къпиш се в енергия, но тя не може да стигне там, където ти трябва. Това е едното. Другото е, че като си в хипофункция, губиш някои ключови минерали. Се губят много лесно. И не само магнезии. И сега трябва да видим също и какво се случва с хром и ванади, чието дефицит при животни води до диабет. И възстановяването им на нивата на хром и ванади лекува диабет при животни. И при хора, нали, диабетици, които започнат суплементация, кръвната им захар започва да се нормализира. Но че хипофункцията е свързана с диабет, то е така. Да, ама тук пак какво правим? Таргетира се диабета. То не пречи да се таргетира диабета, защото, нали, сега, ако имаш следствието да се лекува, също понякога има нужда. Нали, ако си подпалил къщата заради някаква първопричина, пак трябва да изгасиш пожара преди да лекуваш първопричината. Проблема е, че само се гаси пожара, а пък огнехвъргачката продължава да стреля отвънка. Това се случва. Тук сега, като каза да стреля отвънка, идва така съвсем естествено следващия ми въпрос за токсините от околната страна, на среда, защото това разпространение на този хипотироидизъм втори тип, то още не е признато от традиционната медицина, това го знаем, ама си е с епидемични размери. Каква е връзката според теб между заобикалящата на среда околна, токсините, затова каква е връзката генерално с хипотироидизма? Мога да почна да изреждам едно по едно. Първо, както казах, олиото, полиненаситените мазнини. Дори Google знае, че инхибира щитовидната функция. Даже и Google. Даже Google, нали? И се изливат те просто навсякъде. Ако решиш да ги избягваш, е много трудно. После и животните, като почнат да хранят с разни царевици и сои, и те натрупват повече, особено свинско пилешко, и те са вече с пуфа. Тоест самата... Сега ще прекъсна да ти кажа нещо много интересно. Правила съм си изследвания за полиненаситени мазнини в серум. Така преди много години. И след 3 години, ако не се лъжа, сега не е пред мен, но по спомените говоря,
След 3 години го повторих, като в тези 3 години аз съм била в абсолютна рестрикция на пуфа, като кажа абсолютна, по-малко от 10 грама на ден, което е много сериозна рестрикция. Рей казва 4 грама, така че, нали... Абе, много сериозна рестрикция. Значи, може би единствената ми пуфа, която съм изяждала, е било от семки на тиквички. Нали, примерно ти говоря. Да. Олио, ядки, такива неща, Да. генерално ги няма в менюто ми за много години. И повтарям това изследване след хикс там години, те, да ти кажа честно, не са много мръднали. Ами те до 15 години може да трябва да рестриктираш пуфата. Казах си, че ще изследвам вече, на 5 години ще изследвам това изследване, защото то така не ти дава много кураж, защото тази рестрикция, нали, очаква се, че трябва да почнеш да се чистиш, ама затова те прекъснах, за да акцентирам. Изчистването от пуфа е един много, много, много дълъг процес. Той е проблема, че като ги спреш, те почват да излизат от масната тъкан и почват вторично увреждане да ти правят. Значи една от причините за затлъстяването е една от многото причини, нали, че тия полиненасти мазни организма не ги иска, защото правят оксидативен стрес и ги вкарва в масата тъкан, която да ги пази в безопасно съхранение, за да не правят проблеми в тялото. Ти като ги спреш и почнеш да ги изкарваш обратно от масата тъкан, става вторично увреждане. Става вторично увреждане, затова, нали, нивата на витамин Е са, нуждите от витамин Е са повишени, който до някъде, нали, поне до някъде може да намали вредата от полиненастените мазни, а пък витамин Е, нали, то в храната откъде има, там където пак имаш полиненастени мазни. Да, бъдем, например. И влиза или рибите там, т.е. той е там, за да пази тая храна, да ни изгни, да ни граняса, нали? Да ни граняса е най-точното определение. Пуфата, нали, е едно от първите причини отровни неща и тя е много, нали? Тя е предоминантната мазнина навсякъде. Второто нещо, което много ме притеснява, е тежките метали, които са се изливали и продължават да се изливат в средата. И първите пестициди, които са ползвани, или едни от първите, са били с тежки метали. И даже съм чувал, че все още пръскат с живак пшеницата, като я съхраняват, за да не мухляса. И това се еде после. Следващото, което става, имаме също страшно много изливане на бойни отровни вещества по време на войните. Нали, имало е огромен излив на тия неща в средата. Следващото, което се пуска, е пластмасите. То е много гадно. Значи, пластмасите... Бисфенола. Не само. То е хиляди неща. Талати, малати. Значи, бисфенола ни е едно от многото неща. Нали? Но пластмасата, като се прави, тя пластмасата е органично. Пластмасата е естроген, направен на предмет, на практика. Нали? Упростено го казвам. Нали? Да, естрогена не е хубаво, ако някой не знае. Нали? Естрогена е стресов хормон, нали? Сега това е както и да е. Нали? И пластмасите, проблема им е, че те се ронят и правят тези микропластмаси, т.е. микроскопични мънички, частички пластмаса, а пластмасата е органично съединение с хормонална активност. И дрехите се правят от пластмаса, която ти минава през кожата. Бельото се прави от пластмаса, полиестер. Значи полиестера са го ползвали за стерилизация на затворници. Слагат им полиестер на лента на скротума и след няколко месеца прави стерилитет. Значи, това е много интересно. Сега гащите, сутиените и нали, директно естроген върху гърдата, после що имаме рак на гърдата, банските и да го нагрее хубаво слънцето, да разтопи този полиестер и да ти влезе хубаво през кожата в жлезите на гърдата. Сега намразят. Значи от 20 000 човека, 18 000 жени ще наизхейтят за... когато говорим тук за една такава, трябва, ако искаш да прибориш, той прекален светец и Богу не е драг, това е ясно, ама доколкото мога да ограничиш нещата и малко да загърбиш суетата, е изключително важно. Ама то е ключов фактор. После като ти отрежат гърдата и ти опада косата от химиотерапия, нали,
Защото не си искал да потърсиш за 5 минути не полиестерен бански. Нали? Тъй, че който иска да си хейте, той си заслужава. И информацията има, правиш каквото си искаш с нея, после си носиш последствия. Да, много е важно да бъдем, как да кажа, всъщност, аз ще го кажа накрая на тая среща, че информацията, тази, за която ние си говорим, тя не е някаква новост, тя е просто забравена много назад във времето, защото няма как да са лекували през 1930 година хипофункция само симптоматично и да се ги лекували хората наистина. И когато оправят тая хипофункция, те изчезват огромна част от другите им придружаващи проблеми. Но в крайна сметка всичко, за което си говорим, то е базирано на наука. То не е базирано така, тук сме се събрали да си приказваме празни приказки. За пластмасите, не знам, следиш ли напоследък какво, първо някои по-страшни неща. Значи, химията, химикалите, които се отделят от тях и самите микрочастици пластмаса, ето това е нищо страшно. Първо, че нивата им в средата надвишава хиляди до милиони пъти концентрацията, която сериозно уврежда животните в лабораторни изследвания. Тия естрогена, нали, стресов хормон, води до тревожност и така нататък. Рибите са станали тревожни заради изливане на тия химикали от пластмасата навсякъде. Рибите са си променили поведението. Другото, което става е, че някакви миди са изследвани, че са станали хомосексуални. Значи мъжката мида се отваря на сперма от друга мъжка мида заради замърсяване с химикали от пластмасите. И което е много страшно, че в лабораторни изследвания, ако едни риби ги отровиш с химикалите от пластмасата, поколението им има сериозни увреждания. Но поколението им, ако вече гледаш на чиста среда, без химикали, много поколения след това имат хормонални увреждания и промени в мозъка и поведението. Тоест дори да изчистим сега света от пластмасата, което няма как да стане, нали? Тези ефекти ще продължават много поколения след това. И започнаха вече да излизат проучвания за микропластмаси в тестисите, микропластмаси в плацентата, микропластмаси в плода, микропластмаси в мозъка и микропластмаси в сърцето, вътре в самия сърдечен мускул. И започнаха сега да откриват микропластмаси в атеросклерозните плаки. Между другото, искам да ти кажа, че това е много важно, което сега си говорим за тая микропластмаса. И само като вметка да вметна, че ще направим едно цяла отделна серия, посветена на понятието breast implant illness. Защото това съм се сблъскала с хора, така, мои изключително близки, които са пострадали безкрайно много от тези импланти, за които също тънат с мистериозно мълчание как те са вечни. И това, което наскоро установих в една жена, която е вече е направила експлант и така нататък, още има излив на силикон. Като говорим за импланти, е една много страшна тема, която много лично ме ядосва. Значи, страшно ме ядосва с пломбите. Значи, много се ядосвам, нали? Значи, пломбите имаш два избора. Дали да е от бисфенол или да е от живак. Да, изборът е разкошен. Да. Нали, избери си от кое да ти е гадно. Или да си изгубиш зъба, а загуба на зъб води до редукция на IQ-то. Това е много интересно. Уж е временно. Това съм го виждал с очите си при мой близък, който изгуби 17 зъба в един ден. Възрастна жена, която след това разви много тежка деменция за около 3 месеца и след това се възстанови напълно. Но тотална деменция, не знае кой си, къде се намира след изваждането на зъбите и пълно възстановяване след това. И това потвърди на времето, което съм чел, за временната загуба на интелект, мъничко поне при екстракция на зъб. Има еволюционно обяснение, че един хищник, тъй като му пада способността да ловува, се защитава, му падат и мотивацията и когнитивните способности, които биха го тласкали към това поведение. Въпросът е, че
или слагаш пластмасата, Избора е или слагаш естрогена, или живака. който ти прави медна токсичност, естроген и невродегенеративни заболявания след това. Нали? Аз много съжалявам, че като малък преди пубертет са ми сложили 2 живачни пломби. И са толкова тъпи, нали, хората, с които съм си говорил за болекари по темата. Те ми казват, ама то не се отделя живак от там. Да. И Аз им този казвам... спор съм го водила много така. Чуй, много е смешно. Значи, то не се отделя живак от там. И са ми покажали учебник. В учебника пише, няма никакво, нула отделяне на живак. Той, защото е в амалгама, свързан с други метали, да, свързан е с мед, който също е много хубаво, нали? Нали, в кавички. Но като е в амалгама, нямаш отделения живак. И след това на съседната страница пише усложнения, живачна татуировка, което е отсветяването на съседния зъб или веница от отделянето на живак от пломбата. Да, понеже и така, няма... ето, пише, че се отделя живак. Не се отделя живак. Виж, тук пише, че не се отделя живак. И викам, от какво е татуировката? От отделянето на живак. Значи се отделя живак. Не се отделя живак. Това съм говорил като разговор. Човека в рамките на 2 секунди казва ти противоположни твърдения и не може да разбере какво го питам. Това е много страшно. Не може да разбере, ами когато една неистина е повтаряна многократно, тя вече за много хора става истина. Не, това е тотален когнитивен дисонанс и човек се ядосва. А то е мерено, че се отделя живак и е околичествявано точно колко се отделя, кое увеличава отделението, кое намаля отделението, този живак къде отива, този живак какво прави. Имам колежка, която наскоро си извади живашна пломба небезопасно. Тя не знае за тези неща изобщо. Просто махнала я. Отиваш на заболекар и я махаш. И което не знаете, че като извадиш пломбата, се отделя наведнъж повече живак, отколкото би се отделил, ако оставиш цял живот там. И по учебник, всъщност не по учебник, защото в учебниците пише, всичко е наред, но нали, по всеобщо знание на хората, които са ровили за живака, в рамките на месец тя разви супер тежки алергии. От нищото, на дърти години, които буквално я приковават почти на легло вече, нали? Свръхтежки алергии. Това не е единствения случай, който знам. Нали? След това ден на живашна пломба, просто ги събаря. Живака отива в червата. Каква е препратката? Значи, има много хора, които ваденето не е по безопасен начин и не е изобщо по протокола на тази организация ЕОМА-та. Някои хора ги събаря, някои не. И тук ще отидем автоматично към следващия ми въпрос, който е свързан с митохондриите и общо с енергията. Значи, събарянето на хората от тежки метали като живак, моите наблюдения са, че събаря хора, които с абсолютно нисък базален метаболизъм. Интересно, да. Интересно. Това съм сигурна, защото има хора, които нали, аз имам страшно много наблюдения, защото много рових тая тема, защото аз изкарах тия пломби наскоро, тук преди 2-3 години, то ходих по тая причина в Турция да ги вадя, защото в България още никой не ги вадише. Вече поне имаме. Нали? Да, вече поне имаме такива хора, които разбраха, че това не е така, че не е съвсем така, а има голямо значение. Живака дори коя организация, мисля, че или Обединените нации, сета е някоя от тия, не Световната здравна, някоя друга беше. Тя го класифицира като най-токсичното и опасно вещество в средата. И нали, има сметки как една пломба, ако хвърлиш някои от Рилските езера и на лабораторен анализ, официално нали, биха го казали, че не е годно човек да се къпи там. Ужас. Нали? Толкова живак има в една пломба. Има, да, но това, което исках да ти кажа е, че наблюденията ми са, че когато човек ги махне по правилния начин, а дори и по неправилния, и то е в една много сериозна и висока метаболитна скорост, с абсолютно компенсирана функция на тази щитовидна жлеза, с запълнени дефицити и така нататък, това няма да го събори толкова много. Мога да ти дам 2 примера за обратното.
Да, което той е има и страшно, обратното, разбира се. но две жени, нали знам, за едната колежка тя е супер слаба и динамична, сега той не означава, че не е в хипофункции да компенсира, ма не мязана такава, нали, няма поне симптоми, нали, тя изглежда като супер метаболизъм. И още една приятелка, тя е диетолог, която е цял живот супер слаба, супер динамична, нали, без симптоми на хипо. Докараха и хипо, като са и махнали половината щитовидна жлеза наскоро, защото, нали, те решили. Значи човек, който е благословен да е с бърз метаболизъм и да е слаб, сега да го направят дебел, нали, на както и да е. Тие двете ги събори супер лошо махане на а, пломба. И едната си е махнала безопасно. И въпреки това, бам, нали го. Така че явно и той не пази. Което е много Да страшно. речем, че пак е някаква предпоставка. Не, това, което исках да кажа общо е, че ако човек има пломби, ако в момента се чувства зле и е супер разклатен и е с нисък метаболизъм и общо с някакви проблеми, по-добре да се стабилизира и тогава да ги извади, отколкото да ги извади в състояние, в което е много зле. Да, живак не са бута, ако Това трябва исках да да си кажа. много стабилен, за да можеш Ако да нямаш понесеш. енергия и ресурс, просто отложи докато се стабилизираш. Нали, има много други начини да се подкрепиш чрез минерално балансиране и така нататък, но ако си в разцвета на тинята си, не барай. Това исках да кажа. Да. Защото ти енергийно, ако си слаб, това е агресор, това е стресор, той ще се бори. Не тръгваш да поправиш къщата по време на буря, нали? Абсолютно. Да, по време на буря това, което ще поправиш, е още повече да я събориш. Да. И тук отивам на следващия въпрос, защото ние мога да си говорим така дълго с тебе и то е свързан с енергийните фабрики в нашите клетки. Това е ясно кое е, митохондрите, които всъщност те са основни места, където телата правят енергия. И аз сещам, когато почнах да чета така, много ми беше интересно да чета физиология, защото почнах отзад напред. Нали, първо почнах да чета ендокринология поради личните си драми и после реших, че съм сложила каруцата пред коня и се върнах назад да чета физиология и биология. И има един такъв извод, който съм го запомнила. Сега може да не го цитирам дословно, но по спомени, че изглежда, че почти очевидно, че основната функция на тироксина тя е да увеличи броя активността на митохондриите. И тук идва моя въпрос, в който аз съм убедена, но все пак държа, нали, да чуя твоето мнение по въпроса. Унаследява ли се хипофункцията? Нямам никаква идея. Аз имам не и е знам. доказано. Просто питам дали имаш наблюдение, защото в крайна сметка тая митохондриалната ДНК се унаследява единствено от майката. То сега толкова много хора имат хипотироидизъм, че и можеш ли да кажеш дали наистина е унаследено или просто са били в една среда? Това, което искам да кажа е много важно и то пак е препратка като темата ни за пломбите. Нали? Ако си зле, не ги разбутвай, чакай да се стабилизираш тогава. Ако примерно си в сериозна хипофункция, не забременявай. То детето ще е тъпо, защото мозъка му няма да се разви правилно заради хипофункцията на майката. Ние имаме спад на IQ-то, което в последния век, въпреки че говорят за един ефект на Флинт, който е псевдоефект, нали, но реално на хардуерно ниво хората, мозъците са станали по-бавни и това е измервано и количествено. И това съвпада с масовата хипофункция. Нали? Според мен има много пряка връзка. Ти мислиш, че или си ровила, че предразположеността към хипотироидизъм може да има и наследственост? Абсолютно има. Абсолютно има. Просто исках да го кажа, защото исках да заостря внимание към това, че хипотироидна майка няма да роди здраво дете. Да, това е интересно, да. Това е ясно. Въпросът е дали хипотироидизма на майката, който е причинен от външен фактор, води до
склонност към хипотироидизъм на детето, защото е расло в, нали, хипотироидна отроба. Виж сега, сигурно, защото детето прави собствената си щитовидна жлеза по време на първия триместър. Ако майката няма, какво става? То откъде ще я направи? И майката ще е с висок естроген, който ще инхибира също щитовидната функция още преди да се родиш. И евентуално, ако майката е с тежки метали и медна токсичност, ти ги изсипи и тях. Точно така. Тези симптоми, от които страдат тия пациенти с хипотироидизъм, са същи като на тези с дефект на митохондриите, нали знаеш? То няма, те не са различни. Защото тия митохондриални мутации, дори и тях да ги вземем, те до голяма степен са отговорни за тия метаболитни дефекти на клетъчно ниво. Да. То всъщност става едно и също, защото тази мутация може да я разглеждаш като една абсолютна хипофункция, защото те съвременните тестове, тия кръвните за щитовидната жлеза, в крайна сметка те не могат да го открият това. Ровила ли си ефекта на светлината върху митохондриите? Не съм. Че той е неврохирурга, как му беше името, който много приказва за това. Андрю Хуберман. Не, той е неуросайентист. Един доктор неврохирург, трябва да сетя как беше, с който говори за точно синята светлина и митохондриите. Че на митохондрите, да, те поемат светлина и реагират на нея и нали, имат системи, които имат нужда от светлина като стимул, за да заработят. Затова червената светлина и близката до инфрачервената светлина са много популярни от сега в биохакинга, нали? Red Light Therapy. Абсолютно. Фотобиомодулация, което казват. И работи веднага, и работи за секунди, нали? Че облъчването с такава светлина поема се от митохондрите заработват по-ефективно и, нали, това аз го използвам, много съм доволен и хора, на които съм препоръчвал, за някои неща е супер. Нали, може да вдигнете свободния тестостерон до 3 пъти, например, само за няколко минути облъчване на тестисите. Или болки в стави на 50% намаля само още понякога от първата терапия. Все тая. Въпросът е, че той е доктора, трябва да видим как му беше името. Той смята, че тъй като има голямо светлинно замърсяване с светлина, която има спектри, които са токсични, та е изкуствената светлина. Да. Нали, и ти постоянно, бялата ти има син спектър, нали, също синята светлина от екрани, тези кружки, те излъчват светлина, която инхибира митохондриите. Се абсорбира и инхибира митохондриите и постоянно сме на светлина, на практика. Ето в момента е вече 10:30 и съм на светли лампи в къщи, което не е естествено. Тоест ти милиони години еволюция не си бил изложен на токсични нива на светлина. И не трябва да сме на свещи, например, или на огън. Нали? Но не на тази светлина. И това също е фактор, нали? Не само чрез въздействието върху мелатонин, например, и съня след това, но и директно токсично въздействие върху митохондрите. Виж сега, тук много важно нещо е, че това, което тръгнах преди малко... Само да довърша един пример, съсетих много интересен случай. Има една приятелка, която и тя започна публикува по темата. Тя имаше много голям проблем с новороденото си дете. Имаше много тежка екзема. Значи кожата му пада, то цялото е червено и кожата се лющи, пада. Много страшно. И нищо не помага. И забелязва, че става по-зле от някои храни. Но накрая елиминира почти всичко. Нали? И пак се появява екземата, днеска има, утре няма. И което тя направи, защото тя го откри този доктора неврохирурга със светлината, започна да си ляга с залеза и да става с изгрева, да се облъчва с светлината и само на свещи вечер, за да намалят изкуственото осветление. В рамките на дни, няколко дни, по-малко от седмица, мисля, че екземата на детето изчезва и не се връща. И това нещо, нали, аз съм си писал с нея, защото тя ме питаше, дай съвет, нали, и каквото я казвам, и тя разбираше от елиминационни диети, хранителни интолеранси, нищо не помага.
И си спомням просто като приятели как имахме тия разговори и нищо не помага и ми пише след няколко дена, оправи се и ми каза как се е оправил. Това е супер интересен случай. Супер показателен за това как промяната в съвремието ни не е донесла някакви безкрайни ползи в някои аспекти. Има странични ефекти. Сега идеята е може ли да минимизираме страничните ефекти и да се наслаждаваме на даровете, нали? Абсолютно. Интернета не е лошо сега, нали? Не е лошо, да. Между другото, ако не беше интернета, това, което искам да ти кажа, е хората, които, нали, преди много години, като почнах да се пиша с разни хора, нямаше нито един българин. Така, не знам, така ми се случи. И хората, които ми изпратиха няколко книги, които да прочета, това беше за мен преломен момент в моето развитие и в подобряване на общото ми състояние. Така че да, някои от технологиите със сигурност. Видях на едно бизнес изложение сега снимка на компания, която прави компютър, който да ни излъчва вредна синя светлина. Изобщо и ергономиката му да не е с пластмаса, т.е. да не е токсичен компютър. Браво. А е много интересно, защото наистина хората стоят на компютъра по-голямата част от времето. Пипаш тая мишка и през кожата ти минава пластмаса. Облъчваш се с електромагнитни лъчения директно към тестисите. После защо, нали, почти всички са инфертилни. Не знам, знаеш ли... Тя затова процъфтява тази инвитро индустрията, нали знаеш? Като сега аз, нали, по образование, нали, след медицината специализирах анатомия и ембриология към нея. И чета старите ембриологични книги, писани преди 30 години, значи приписвани от нещо още по-старо, че нормалната сперма е 10 мл на еякулат и имаш 300 до 600 милиона сперматозоида на милилитър. Сега гледаш на Сезио критериите и критериите са милилитър и половина сперма е норма, т.е. имаш едно драстично намаляне, 6-7 пъти намаля обема, което се смята за нормален. И 15 милиона сперматозоида на милилитър, което е колко пъти, нали, намаля. Това е огромно, и това е само за няколко десетилетия, драстичен спад на качеството на спермата. Значи пак нещо се е случило като токсичен фактор. Полиестера го прави това и лаптопа на колените го прави това. Това е фактор. Това е много голям фактор. Разбира се. И това е мъжкия фактор. И оттам, като вземем женския с поликистозните яйчници, с ендометриозата, с свръхвисокия небалансиран естроген, с дефицита на прогестерон, който изобщо не седи на картата. И зато и правят спонтанен аборт до третия месец на бременността, защото нямат прогестерон заради нелекуван хипотироидизъм. И преди матката, преди плацентата да може да почне да се произвежда прогестерон, правят аборт, защото не им достига. Точно към третия месец е масовата ситуация. И замисли се какви инвазивни тежки процедури се правят, вместо да се реши макар и не лек, но проблем. Ето ти един пример. Има едно състояние, наречено спазъм на акомодацията. Това е мускула, който контролира лещата на окото. Лещата на окото донапасва диоптрите, за да можеш да четеш, за да гледаш наблизо. Нали? Като гледаш неща, които са по-близо до тебе, и лещата са един мускул има, който се свива, за да може да виждаш наблизо. И при някои хора този мускул влиза в спазъм, буквално се схваща и това води до стават късогледи. Нали, просто защото лещата не може да се отпусне и ги боли главата и т.н. И той нещо се лекува с капки, които отпускат мускула, упражнения на окото, по-малко да си на телефона, но много често няма никакво решение. И това или се връща, или не отговаря. И има много близък мой човек, който направи тежък спазъм на акомодацията на сравнително млада възраст и нищо не помага. И диоптрите се променят няколко пъти на ден. Изведнъж става късогледа и не може да чете табелите пред нея, например. И нищо не помага. Леченията ги дават, ако не стане с капки, да ти извадят лещата просто. Да ти отрежат окото и да ти извадят лещата. И знаеш как се оправи? Знаеш как се оправи? Оправи се от едно впръскване на 1000 микрограма метилкобаламин под езика.
Имало е B12 дефицит, който е правил, оттам е тръгнал. Айде де. Айде. Тотално, абсолютно случайно просто. Абсолютно, за кучето купихме B12 и от накучишкия спрей просто набазик да си пръснем двамата и се оправи спазма на акомодация. Изобщо нищо не е случайно и то нищо не е изолирано и нищо не работи отделно. Тоест имало B12 дефицит. Това е, нали, дефицит на B12, откъде е дошъл, е също много голяма тема. Тя е тема за друго едно основно предаване, което много ще си говорим за стомашната киселина и за жлъчката, и изобщо за неща, които също генерално са много подценени, защото огромна част от това, което засегна за другата ни тема за адреналната умора, която, нали, не е призната и като диагноза, тя също е свързана по някакъв начин с тези неща. Това, което исках да кажа, да се върна отново за инвитроците и изобщо генерално за унаследяването на хипофункция, че в крайна сметка има едни изследвания, които, как да кажа, те са такива емпирични. Аз съм била в тия години, тая група вече е сигурно на 5 години, свидетел, в който има и много изследвания, разбира се, ама живия опит, нали си е жив опит. Много така жени, които са им казвали, че имат безплодие, без да е диагностициран някакъв конкретен проблем, и те започват да взимат или хормон, или щитовидна жлеза сушена и чудото им се случва. В смисъл, забременяват съвсем нормално. Индианците, като имат проблем с фертилитета, им отиват и ядат щитовидна жлеза. Сега, тъй като зимата нямат много достъп до въглехидрати, а сега са много популярни нисковъглехидратни диети, с тях така се увредих. Направо, срам е всяка минута, в която съм говорил за тия неща на времето, че са хубави, нали? Но когато в зимата нямат достъп до въглехидрати индианците, отиват и какво е, лос ли е на български? Лос, мисля, че е. Да. И ядат щитовидната жлеза на лосове, при които зимата е супер увеличена и се вижда под гушата им, т.е. правят голяма щитовидна жлеза. И като я ядат, по този начин се запазват фертилитета при недостиг на захар, на въглехидрати, нали? А пък без въглехидрати жлезата се инхибира и оттам фертилитета пада. И съответно, защото се правят децата в този период, когато имат сравнителен недостиг на въглехидрати и би трябвало да са инфертилни. И по този начин се запазват фертилитета, което е много интересно. То е много логично, защото когато приемаш щитовидни хормони или жлези, или по какъвто и начин, говоря за тия бъдещи майки, те когато приемат тия щитовидни хормони или жлеза, или както кажеш, индианците едат самата жлеза, в крайна сметка тези деца, те няма как, те ще се развият, защото те няма да бъдат хипотироидни. И когато те не са хипотироидни, вече тогава идва едно нормално развитие на тяхната нервна система, особено на мозъка, на костите, там, на половите жлези и така нататък. Защото то няма как да стане. Ето още нещо интересно, което правят индианците. Ако има болен човек, му дава да еде бъбрек. Не знам какво има в този бъбрек, но защо на болен му дава да еде бъбрек. Това е интересно. Витамин С знам, че има повече бъбрека, ама не е нещо, кой знае какво. Нали? Другото, което аз ще ти кажа, съм проучвала много. Даоензим има. Даоензим, има диаминоксидаза, който със сигурност, нали, понижава хистамина и като понижи хистамина, понижава и другите стресови хормони. Когато дао ти е високо, нали, логиката е, че стресовите хормони са така до някъде овладяни. И преди хората са яли, знаеш, нали, това е популярно в рейпи средите, че хората са приемали не малко щитовидни хормони чрез храната, нали, като се вари цялата кокошка, например. А в момента е забранено да се прави кайма от врата на животното, за да не попадне щитовидна жлеза, защото има преди няколко десетилетия смъртни случаи
наричат го hamburger hyperthyroiditis, просто от прекалено много щитовидна жлеза попаднало в някаква кайма и хората измират от, нали, просто изгърмяват, от токсична доза щитовидни хормони приемат и развиват остър хипертироидизъм, който ги убива някакво. И това има няколко такива случая. И от тогава е забранено. Но по този начин пък явно, нали, тъй като винаги се еде цялото животно, това стана много популярно покрай карнивор средите, които нали, въпреки че липсата на въглехидрати е... Все пак върнаха вярата в яденето на карантия. Да, полезното беше, че към някои традиционни практики обърнаха внимание, че се изяжда цялото животно, нали, отношението на мускулно месо към колаген, което в момента е нарушено. И имаме проблеми оттам. Да, защото консумираме прекалено много триптофан. Точно е. Нали? И нямаме глицин, оттам, нали, проблеми с метилацията също стават и т.н. Но яденето на органи и специално щитовидна жлеза, нали, в някакви ниски дози, от кокошката, например. Нали? Да, от шийките. Да. И това е супер интересно. Също е проблеми и с домашните животни, че един вълк, например, той изяжда цялата жертва с козината, с кожата, с перата, с костите и с щитовидната жлеза. А пък в момента, нали, как се хранят домашните животни. Нали, дори Prey модела, който е на хранене, той казва, че трябва да имаш определен процент черен дроб и определен процент друг орган. Но другия орган, примерно, го слагат бъбрик или слезка, често се слага. Щитовидна жлеза няма. Няма щитовидна жлеза. Само нещо искам да обърна интересно внимание, което се сетих няколко пъти. Като говорим за епидемии на лошо здраве, това не е подминало и дивите животни и домашните животни. Купих наскоро една книга от 1952 година за медицина и хигиена на кучето. И е писана за, нали, кучета, които са работни кучета, т.е. които трябва да вършат работа. За военни, за полиция, нали, кучета, които трябва да имат перформанс, не е домашен любимец, нали, да ти се въргаля на земята само. Куче, което наистина трябва да е здраво, издръжливо и да може да върши работа. Продължителност на живота дава 20 години. В момента живеят под 10. Някои породи даже 4-6 години. Значи там имаме спад на живота им. Дават 20 грама сол на ден на кучето. В момента ветеринарите масово казват, че една лъжичка сол ще убие кучето. Това е също много интересно. И другото, което се случва е дивите животни станали по-дебели. Тоест, какъвто токсин има пуснат в средата, явно, как казах, не е само олиото, защото ти не ядат олио, но дали е пластмаста или нещо друго, или тежки метали, или нещо друго, но дивите животни. От всичките тези неща. Но дивите животни, аз ще кажа още един фактор, който се сетих, но дивите животни стават все по-дебели. Един фактор, който е много интересен, бях като студент, рових едни статии за замърсяването с антибиотици в средата, че, нали, 90% от антибиотици се използват в агрикултурата. И тези животни ги пикаят, серат тези антибиотици. Другото, което става, е антидепресантите също, тъй като масово хората ги приемат на Запад, и ги изпикават и контрацептивите също се изпикават с урината и всичкото и нещо влиза в водата и циркулира. Между другото, на антидепресантите и на контрацептивите ще им направим на тях отделна серия. Въпросът е, че ти го пиеш чешмяната вода, защото май не ги премахват пречиствателните станции, т.е. ти пиеш контрацептиви, антидепресанти някакъв процент във водата, което е много страшно, ако се замислиш. От чешмяната вода. Нали, чешмяната вода пиеш антибиотици, контрацептиви, антидепресанти и кой знае какво още. И въпросът е, че той като се излее в средата, и то на планетата водните цикли са такива, че то отива навсякъде. И са ходили на места, където не е стъпвал човешки крак. Някакви много забутани планини.
и са открили антибиотици вътре в скалите, открили са антибиотици в животните. И оттам като им промениш микробиома с тези антибиотици, а някои антибиотици удрят и митохондрите, нали, флуорираните хинолони са митохондриална отрова, нали? Да. Ципрофлуксацин, левофлуксацин, те са супер токсични за митохондрите. И това също мисля, че е фактор. Те също се изписват на кило, не знам дали знаеш. Имам за един човек, се свърза с мен наскоро покрай близък с много тежко увреждане от флуорирани хинолони, които от инструктор по фитнес, много здрав човек, го инвалидизират на практика и за дни, което е супер тежка отрова, нали, тия флуорирани хинолони. Но това ми беше мисълта, че ако пуснем антибиотици в средата, които променят микробиома, знаеш, че за фекалната трансплантация, ако на слаб човек му присъдят лайна, нали, от дебел човек, става дебел. Със сигурност. Това са изключително есенциални изводи, с които така мисля да се ориентираме към приключване, защото ние можем да си говорим вече 11 часа, можем и до сутринта да си говорим. Късен след обед е вече. Късен след обед е, да. За хората с адренална умора и обърнат кортизол в ритъм, енергията им идва по този време и са готови за парти. Нали? Готови са за всякакви подвизи. Но ще привърша с така нещо, което трябва да кажа много есенциално, и то е, че с Марин участваме в един проект, издаването на една, как да кажа, фундаментална книга след труда на Брода Барнс. Марин е консултант в проекта на издателството ми за издаването на книгата на Марк Стар, наречена Хипотироидизъм тип 2 епидемията, в която завършвам само с една много така интересна извадка и приключваме този подкаст с тема, разбира се, за следващия. Марк Стар, като един истински последовател и ученик на Брода Барнс, направил едно много есенциално изследване, което аз съм го запомнила и тук съм си го извадила на една извадка. Събира картоните на много от своите пациенти. Нали, тук обичайно учените ще ми кажат, те са 162 пациента, не правят, нали, малка е популацията да се направи изследване, но тя е малка, но е много, много, много говореща, крещящо говореща за хипотироидизъм и показва следното. 96% от пациентите имат болки, 85% от пациентите имат умора, 83% от пациентите имат суха кожа, 85% от пациентите имат чупливи ногти, 70% се нареждат следните неща: менструални проблеми при жените, депресия и при двата пола, микседем с едни 60% и горе-долу по 50% нататък следва следното: непоносимост към студ, безсъние, забавено рефлекс на ахилесовото сухожилие, хистеректомия, алергии и студени крайници. Вече тия по 30-40% няма смисъл да ги изреждам, те са ясни. Ние си ги казахме и с това слагаме край на нашата говорилня, която със сигурност ще продължи с следващата ни тема, която ще бъде за надбъбречните жлези, адреналната умора, защото този мит точно колко не съществува, време е хората. Нали, аз всеки ден чета постове от хора, които са с изчезнал кортизол. Аденокортикотропният им хормон е дъно, кортизола в изследване на Stress Awakening Response го няма и тези хора никой не ги лекува за това. И те вече търсят начин, отпадналост, те не могат да функционират, те имат една такава обща слабост и една умора, която почват да търсят всякакви екзотични диагнози, но не и да им оправят надбъбречните жлези, за да могат после да дигнат щитовидната жлеза. Защото ако не са ти добре надбъбречните, не можеш да си оправиш хипофункцията. Изключително важно пояснение. Благодаря ти за участието в нашата поредица от такива информативни подкасти, с които ние се разграничаваме, разбира се, от всякакъв вид, който се припознае, да се консултира с който трябва. Ние споделяме само личния си опит. Не слагаме диагнози на никой, но пък истински призоваваме хората към това да се ограмотят
и да не спират да търсят причината и първопричината за своето страдание. Прекрасна вечер! Благодаря на всички, които ще нас слушат. Благодаря и на тебе. И аз благодаря за поканата. Поканата със сигурност ще го направим една поредица, защото имаме много какво да кажем на хората и има много хора, които нямат време да изчитат целият този огромен обем от информация, но имат време да не слушат, както слушат книжки в Storytel. Така че смятам, че ще им е полезно. Хубава вечер на всички. Благодаря ти. Хайде.